изключително ми е приятно тази седмица в Trend of the Week да си говорим с Елена Стефанова за новия облик на Селена S. Какво наложи ребрандирането при вас? Ами, като цяло го наложи това, че ние се преместихме в наша собствена сграда на Асеновградско шосе, всъщност където ще бъде и нашата академия, нашия офис, логистика, абсолютно всичко. И вече имаме творчески екип, т.е. творчески директор в лицето на моята сестра. Тя създаде всъщност нашата фирмена идентичност, откъдето тръгнаха и всъщност цветовете ни. Точно за тях искам да си поговорим. Те са цветовете на този малък страхотен приятел, който разбрах, че се казва Джаро. Много машкарско име сте му подобрали. Да. Защо сиво и оранжево, освен че това е неговата окраска? Ами, всъщност, ако трябва да сме честни, наистина цветовете с нашата сграда и нашия интериор съвпадат с него, тъй като той е сив, разбира се, и неговата опашка в този сезон става оранжева, когато сменя оперението си. Но и също, защото самите цветове, сивото отразява високите технологии и професионализъм, докато оранжевото създава един акцент и топлина на хубавата част от живота. И всъщност това са нашите цветове, тъй като сме и семейна компания. И винаги сме искали всъщност да създаваме нещо различно на нашите клиенти. Да бъдем нещо като част от модната индустрия. Затова и гледахме, т.е. следвахме примера и вдъхновението от световни брандове, като Карл Лагерфелд, който има котка за свой символ, Лакоста, крокодилчето, Армани с орел. И затова всъщност избрахме точно тази птица, която има множество качества, която отразява и нашата компания. Освен цветовете. Абсолютно съм съгласна. Дори като една метафора можем да приемем сивото и оранжевото, особено в нашите дни, които сега в този период са леко сиви, но да се радваме и на по-ярките цветове. Какво ново да очакваме в разрастването и на вашата партньорска мрежа? Все повече хора работят с Селена S. Да, да, така е. Ами, имаме ново лого, всъщност, което е новия ни символ, който е кралското жако, и всъщност и новото лого, което ще наложим. Както и с творческия ни екип създадохме и наши аксесуари, които ще присъстват в всичките ни кампании. Може да са една допълнителна стойност в фризьорските салони. Аз също имам честа да нося едно фишу, което в момента е абсолютен тренд и хит. И доста така мога да кажа, че внася една съветна нотка в нашите визии. От гледна точка на всички продукти, които представяте, сега отново има нова боя, която също бих искала да кажа, че е природосъобразна. Смело можем да го твърдим. Цялата марка е насочена към добра връзка с природата. Абсолютно, абсолютно. Новата боя е изцяло изчистена. Казва се Еклат и е на испанския ни бранд Монтебело всъщност. И днес всъщност лансираме нея. Тя е изцяло, тя освен че е боя за коса, която е на киселинна основа, т.е. не влиза в косама, просто се ползва като обливка, но също така е и като терапия за косата, за блясък, за възстановяване. Звучи като две в едно. Да. От гледна точка на цветовете, как дамите да бъдат модерни, коя гама да изберат? Ами, може би по-топлата гама този сезон е модерна, така като по-естествените тонове, тя и самата боя не съдържа в себе си студени тонове, по-скоро по-топли, които да се използват за дължините. Какво да очакват нашите зрители от Селена S като нови брандове или може би някои специални събития в новата сграда? О, да. Надяваме се на пролет вече да направим официално откриване, на което ще ви поканим, разбира се, и множество обучения, ако позволява, разбира се, ситуацията до година, и разбира се, по-добро обслужване и иновативни продукти със сигурност. Премиум обслужването отдавна е ваша запазена марка. Очакваме ли, че Джаро ще има и своя половинка? Може би да му намерите и дама, която да е също толкова красиво обаграна. Разбира се, разбира се. Защо избрахме кралското жако като символ на Селена S? Защото тази птица, освен че е изключително красива и интелигентна,
каквато всъщност е идеята на Селена Ес да е посланник на красотата. Тя е изключително лоялна към своите, към своя партньор. Тъй като моя домашен любимец е именно кралско жако, неведнъж съм казвала, че разликата между това да имаме куче или котка и тази птица е в това, че ако трябва да се разделиме с кучето или котката, то ще свикне в друго семейство. Но тази птица никога в естествената си среда, този вид птица има един единствен партньор цял живот. И голяма част от тези птици могат да умрат, ако се разделят с стопаните си. Това всъщност олицетворява Селена като верен партньор. И не на последно място, разбира се, вдъхновението и забавлението, което вкарва тази птица в нашата компания. Както знаете, ние сме семейна компания и винаги съчетаваме професионализма с човешките отношения и забавлението. Може да видите и трансформацията на нашето лого с кралското жако, стария ни символ към логото, как се превръща в новия. През тази година Селена Ес вече има и творчески екип, творчески директор и дизайнер, и ние се стартирахме всъщност да създаваме наши собствени аксесуари като нещо допълнително към бизнеса на салоните за красота. Може да видите нашия оригинален дизайн за този сезон. Той участва и в всяка една наша кампания. Ще участва от тук нататък. И разбира се, ви представям нашето ново лого на Селена Ес, което ще лансираме от тук нататък. Много ви благодаря, че както винаги отделихте време за нас. И сега нямаме търпение да се насладим и на специалното събитие, посветено на боята на Монти Бело Еклад, за която ще ви разкажем по-късно. И аз благодаря.